Джамия Ески и Джамия Гени Комотини. Ески джами, т.е. старата джамия, е построена през 1608 година. Тя е единствената джамия в префектура Родопи, чието минаре има два терифа, т.е. два мраморни балкона, от които според традицията ходжата призовава за молитва. Джамията има и голям кръгъл купол кубе, украсен с изрисувани арабски надписи от Корана. Според свидетелства за рисунките на купола са били поканени майстори-художници от Константинопол. Стените са покрити с гланцирани плочки с геометрични фигури и османски мотиви, пренесени от китачия. Впечатляващи са цветовете на витражите, изрисувани по десетките прозорци. Интересно е, че макар тази сграда да е по-късна от така наречената нова джамия, тя се нарича стара, защото се намира в стария квартал на така нареченият квартал на старата джамия. Гени Джами, новата джамия, е построена в края на 16 век през 585 година по времето на управлението на Мурад III. Външно е по-опростена, но особеността е, че около централният и купол кубе има други, по-малки куполи кубета. Стените й са изградени от жълт варовик, пясъчник, амвонът, нишата и престолът са от мрамор, а мястото на псалта е поставено върху специални мраморни стълбове. Минарето на джамията е изградено от резбован жълт варовик и е високо 47 метра. През 1902 година, с дарение от вярващи, джамията е разширена и се здобива с още един етаж, като остава само с едно минаре. Комплексът включва библиотека, стара семинария, гробище, бани и мавзолей.